Добър ден на всички. Тук е господин Цветарски с част от негов екип във връзка с предстоящото преброяване на населението. По тяхна инициатива са започнали срещи с областни управители и кметовете на големи градове. И това, което направихме преди да обявиме тази среща, е да се срещнем, да разберем какво е тяхното желание за съдействие от страна на областна управа и съответно от страна на общинското ръководство. Така че благодаря много за това, че предприеха инициативата за тази среща с оглед важността на мероприятието, което предстои. И благодаря и на вас за това, че се отзовахте на поканата за брифинга. Благодаря ви, господин Чолаков. Не избърках името. Не. Да. Благодаря за това, че ни приехте. Благодаря и на всички, които присъстват днес на тази среща. Причината е една. Предстои ни преброяване на населението и жилищния фонд в България през тази година. И то се извършва в изпълнение на специалния закон, приет за това действие. Закона за преброяването на населението и жилищния фонд през 2021 година. И съгласно този закон беше планирано то да се проведе към датата 22 януари тази година. Знаете каква беше обстановката тогава и, както казват китайците, предизвикателство е винаги да живееш в интересни времена, а времето е много интересно. През тази година се случиха и три избора политически, които трябва да бъдат направени, което рефлектира и върху нашата работа за преброяването. В крайна сметка ние успяхме да намерим един по-подходящ период и се надяваме, че пандемията вече няма да ни попречи за неговото успешно провеждане. Преброяването ще се проведе към 7 септември тази година и то ще се проведе по два способа. Първо, чрез самопреброяване, т.е. по електронен път от 7 до 17 септември, а след това от 18 септември до 3 октомври всяко жилище ще бъде посетено от наш анкетьор, преброител, и ще преброи тези лица, които не са успели да се преброят по електронен път. С това искаме да гарантираме, че преброяването ще осигури една точна, надеждна, актуална информация за населението, неговите структури, условията, в които живее. И всичко това трябва да послужи след това както на националните власти, така и на местните и областните власти да изградят своите политики и своите стратегии за бъдещо развитие на съответния район. По тази причина аз се надявам, че всички ще могат да оценят важността на това мероприятие, преброяването и това, което то ще ни донесе. В същото време преброяването може би за много хора изглежда нещо, което е изключително просто. Просто трябва да преброиш хората, но това не става точно така, тъй като ние регистрираме и характеристиките на населението, най-вече и условията, при които то живее. Затова и населението, преброяването се казва и преброяване на жилищния фонд. И това изисква една огромна по мащаб работа, подготвителна работа. Не случайно ние вече трета година се подготвяме за това действие, започвайки от още 2018 година, когато се подготвяше нормативната база, 2019 година, когато беше прият закона за преброяване на населението и жилищния фонд. И след това подготвителната работа, която извършихме миналата година, отново с съдействието на местните власти. Това беше предварителният обход, при който бяха регистрирани всички жилища,
в страната и това е основата за същинското преброяване, което ще протече септември месец. Искам да благодаря и на тук присъстващите секретаря на Общинския съвет, господин Делян Иванов, който беше една от главните фигури по изпълнението на тази предварителна задача от миналата година и сега, разбира се, отново ще бъде основен актьор в подготовката и провеждането на същинското преброяване през септември месец. В момента сме в един много важен етап, когато трябва да осигурим хората, които ще извършат преброяването, а именно да наберем желаещи преброители и също така тези, които им помагат, контрольорите, по време на преброяването. За цялата страна са необходими около 30 000 преброители, които ние набрахме през миналата есен, но заради пандемията и отлагането на преброяването, разбира се, сега в някакъв степен трябва да повториме това действие. Да проверим дали всички са готови да потвърдят своето участие и, разбира се, не всички могат да потвърдят съгласието си за участие при преброяването през септември месец. Затова ще се наложи да поканим още преброители да се включат, желаещи да се включат в преброяването. Това е в момента и основната ни задача, да се обърнем към хората, да им обясним какво точно ще се прави и да ги поканим те да се включат в преброяването. Основният девиз на преброяването е: включи се, защото си важен. И наистина всеки човек е важен. Със своите отговори той ще даде информационната основа на бъдещите политики за следващите 10 години. Така че всеки би могъл да си направи оценка за важността на това събитие, но преброителите пък са тези, които ще осигурят събирането на качествена информация по време на преброяването. Специално за област Стара Загора са ни необходими около 1260 преброители, от които 944 вече са потвърдили своето участие. Необходимо е да осигурим още около 300 преброители и контрольори за областта. Също това означава, че осигурили сме вече около 75% от лицата, които са необходими за извършването на тази работа. Специално за община Стара Загора са необходими около 550 преброители и контролери, от които 300 вече са потвърдили участието си. Тоест, необходимо е да наберем още около 250 човека. В община Казанлък, също така голяма община, имаме необходимост от 275 преброители, от 230 са потвърдили участието си, т.е. там на практика голямата част вече е осигурена. В същото време установяваме и, че много хора не знаят, не са чули за предстоящото преброяване или може би не знаят за условията, които се предлагат за извършването на тази работа, и ние разчитаме на други възможности да информираме хората. Първата, разбира се, са медиите. Наши официални партньори на национално ниво са Българска национална телевизия, БТА, Българско национално радио, но имаме партньори също така и на регионално ниво. И разчитаме, всъщност, всички тези мащабни задачи се изпълняват най-вече на местно ниво. Разчитаме на това да информирате хората за предстоящото преброяване и да ги поканим те да се включат. Да се включат било като преброители, но също така и като преброявани лица по време на самото преброяване.
при миналото преброяване, преброяванията се провеждат веднъж на 10 години. При миналото преброяване също имаше възможността хората да се преброяват по електронен път и тогава за страната се преброиха по електронен път около 42%, но област Стара Загора беше на едно от първите места, ако не на първото място, колегите ще кажат. Източна България с най-висок. С най-висок процент. Колко е? 47% от лицата. Това е почти половината, са се преброили по електронен път. Сега, 10 години по-късно, очакваме, че хората вече още по-широко използват модерните технологии и разбира се, това е едно облекчение за всеки един от нас. Ако се използва тази форма, ние очакваме този път да бъдат над 60% хората, които ще се преброят по електронен път. И по този начин се съкращават и сроковете, облегчават се хората и намаляват се усилията по събирането на информацията, а и информацията може да бъде събрана по-качествено. В смисъл, отговорите се регистрират директно от самите лица. Може би е необходимо и хората биха се интересували от самия ангажимент, който биха имали по време на преброяването. За тази цел ние сме дали и повече информация на нашата страница на НСИ, но разбира се, можете да получавате директна информация от нашите регионални поделения в Стара Загора и в Териториалното бюро Югоизток, които присъстват тук. Що се отнася до условията за заплащане на преброителите, има определен ясен, точен бюджет за самото преброяване и за извършването на работата от преброителите са определени точни разценки за всеки един преброен обект. Тази информация е на страницата на Националния статистически институт. Отново подчертавам, може да бъде получена и тук. Разбира се, можете да я получавате информацията и от Общинската преброителна комисия, които са информирани за тези детайли. Обикновено въпросът, който се задава е колко време ще бъде ангажиран и какви пари ще получа. Преброяването започва, подготовката на преброяването започва малко по-рано от този критичен момент, 7 септември, с обучение на преброителите, тъй като те трябва да са готови да реагират на всяка една ситуация, която ще срещнат по време на преброяването. Това е края на август месец, самото обучение. След това в първата половина вече подчертах, че ще бъде самопреброяване или преброяване по електронен път. Същинската работа на преброителите е от 18 септември до 3 октомври, след което, разбира се, трябва да се обобщат и предадат материалите, т.е. има още известно време ангажираност, но тази ангажираност в никакъв случай не е плътна за всеки един ден от този период. Обхода на жилищата ще се осъществява от 8 часа сутринта до 8 часа вечерта, като разбира се, се търси най-доброто, най-удобното време и за преброяваните лица, и за преброителите, за да могат те да осъществят контакт и да направят преброяването. Тъй като се заплащат по различен начин, тези, които са преброени по класическия начин с преброителна карта и посещение на място, и тези, които ще бъдат преброени по електронен път, не може да се каже точна сума за един преброител колко би получил. Това зависи и от размера, броя на хората, които са в неговия участък, от характеристиките на жилищата в този участък и, разбира се, дела на лицата, които са се преброили по електронен път. Но като ориентировъчна
сума при предположение, че в един участък половината от лицата са се преброили по електронен път, един преброител би могъл да получи около 400 лева. В същото време при освобождаване на ресурс от това, че повече лица са се преброили по електронен път, ще даде възможност на един преброител да поеме 2, 3, дори 4 участъка и по този начин да си осигури една приемлива сума за свършената работа. Това е накратко от мен. Ако опитах се да кажа най-важното в този случай за тази част от кампанията и подготовката на преброяването, ако имате въпроси, заповядайте. Има достатъчно преброители за малките общини в област Стара Загора? Понеже казахте данните предварителните за Стара Загора и за общинка Замок, за по-малките общини в областта има ли към момента? Не ги казах, тъй като там практически е набран необходимия брой преброители. В някои дори има и над 100%, т.е. има повече желаещи, отколкото ние можем да наемем. Разбира се, ние държиме този резерв и тогава, когато се наложи, ще го използваме. Но основният проблем, ако изобщо можем да го наречем като такъв голям проблем, е в по-големите градове, където хората явно са и по-заети и други причини, други планове така им пречат да се включат в преброяването, но разбира се, с ваша помощ, ние след като ги информираме, съм сигурен, че ще намериме достатъчно желаещи. Господин Цветарски, кажете ни много повече фактология от последното преброяване. Жилищен фонд, човешки ресурси, на каква база стъпвате? Базата е... Добре, за любопитни факти не съм готов. В общи линии можем да го коментираме. В смисъл, че когато аз кажа едно число, то трябва да е точно, защото хората вярват на нашата институция. Не мога да си позволя да бъда приблизителен толкова. Но преди 10 години базата, питахте на каква база стъпваме. Базата е тази. Преброяване. Преброяването осигурява една основа, върху която след това се изчислява населението всяка година, добавяйки родените, изваждайки починалите, изваждайки тези, които са емигрирали, добавяйки тези, които пък са се заселили в страната. Така че това е основата и за това и преброяването е важно. За да можем ние след това в годините след преброяването, следващите 10 години, да изчисляваме населението, а това е необходимо на абсолютно всички, както си представяте, включително на органите, които градят икономическата, социалната политика, разходите, бюджетите се формират на база на това население. При миналото преброяване населението беше, между другото, между нас е и директора на дирекция демографска и социална статистика, в която попада дейността по изчисляване на населението. Това е госпожа Магдалена Костова и тя може би ще може да ви каже някое конкретно число сега. Ами на мен е трудно да кажа конкретни числа. Миналото преброяване преди 10 години бяхме 7 милиона 360, сега вече знаете, че сме под 7 милиона и очакваме още да намалеме и след това преброяване. По-важно е, че преброяването дава изключително ценна информация, която е няма е никъде другаде и не може да се получи от друго място. Информация за примерно домакинствата и за семейства в страната. След това преброяване, след предишното, естествено, ще имаме информация за домакинствата, за семействата, за родителите с едно дете, които отглеждат сами децата си, мъже, жени, за децата, които се отглеждат от баби, от дядовци, цялата тази информация ще бъде налична. В комбинация, както каза господин Цветарски, с жилищните условия на населението. Това е изключително важно. Това също е информация, която я няма никъде другаде. Няма в нито административен източник, нито в някакъв друг източник. Това, с което ние обогатяваме това преброяване през 2021, е, че ще съберем нова информация за жилищата, за
възобновяеми технологии, които се използват от домакинствата, примерно, за соларни панели, за вятърна енергия и друга такава информация. По принцип, информацията, която събираме за жилищата, е много богата. Ако сте се запознали, ако сте виждали въпросника, той е наличен на сайта на преброяването. Може да видите, че там има от битовата осигуреност на домакинствата през баня, туалетна, новите технологии, услуги, всякакви интернет, комуникационни и други неща. Включително и сме включили въпрос за достъпна среда тази година. Т.е. дали сградите в България са достъпни за хора с увреждания. Говорим за жилищните сгради. Така че ако ви интересуват, ние имаме много информация публикувана на сайта от предното преброяване, винаги може да я разгледате. Ако искате, винаги може да ви предоставим някаква информация. Аз в момента не мога да цитирам числа точно. Така че и след това преброяване ще имаме тази информация и тя ще бъде обогатена допълнително с новите въпроси, които сме добавили. И това само, което искам да добавя и ще свърша, е, че всъщност местната регионална политиката в областта на регионалното развитие и всички проекти, нали, които се финансират от европейските фондове, всъщност се базират на данни от преброяването. Колегите знаят в общините. Социалната политика, въобще върху данните в преброяването са базирани много политики и много мерки. Така че това е една изключително важно изследване и затова, както каза и господин Цветарски, нашия призив е хората да се преброят, да дадат верни данни, за да може всички да ги ползваме следващата година. Други въпроси имате ли? Към вас имам господин Чолаков, ако може, извън темата. Извън темата предлагам да не коментираме, тъй като това е друг форум. Ще имаме възможност след вторник на едно национално съвещание на областните управители. След това ще имаме възможност да се срещаме малко по-често и да коментираме важните теми, които предстоят. Най-важното от тях, разбира се, е провеждането на изборите. Благодаря. Благодаря и аз.